За мен е удоволствие да ви поканя на първото събитие от годишната програма Столица литература. Както всички знаете, фундацията става на 10 години тази година. Good evening. It is a great pleasure to welcome you tonight to the first event of our Capital Literature program. As some of you know, our foundation turns 10 this year. Стигнахме до тук, защото през недалечната 2007 година Елизабет Костова, американска писателка, създаде фундация Елизабет Костова заедно с Светозар Желев. Ще ги помоля да станат и да ги аплодирам. In 2008, when the American novelist Elizabeth Kostova and the publisher Svetozar Želev set up the Elizabeth Kostova Foundation. Малко след това, един от първите всъщност участници, курсисти в Созополския семинар по творческо писане, реши, че България е важна и започна да се връща леко плахо като фотограф и антропологически почти интерес към България, след което този човек направи много, за да може програмата ни да се разрасне. Помогна ни ужасно много да поканим в България изключително интересни американски писатели и да разширим границите на българската литература. One of our first fellows in the first years developed a strong interest in Bulgaria. He started returning to Bulgaria often as a photographer, doing anthropological work, and finally joined the foundation and helped us develop its program and get in touch with a number of well-known writers from the US. И този човек в момента е в България като стипендиант на Фулбрайт, а и аз искам да му благодаря от името на фундацията. Той се казва Джеремия Чемберлейн. This person is currently a Fulbright fellow in Bulgaria, and I'd like to thank him sincerely for his efforts. His name is Jeremy Chamberlain. 2 години по-късно, благодарение на Американското посолство в България, успяхме да създадем този фестивал като продължение на Созополския семинар по творческо писане. Става дума за 2009 година. 2 years later, in 2009, we developed the Sofia section of the Sozopol seminar with the help of the Sofia municipality and the cultural calendar of the municipality. След което, благодарение на Фундация Америка за България, успяхме да направим това събитие устойчиво, но то не придоби истински градски образ на международен литературен фестивал, докато не стана Столица литература, докато не стана част от проекта за календара на културните събития на Столична община. I'm sorry, I translated incorrectly. The program started with the support with the US Embassy in Sofia, but it didn't become a solid and continuous event until the America for Bulgaria Foundation started supporting it and became a truly international event with, finally, also with the support of the municipality of Sofia and the cultural calendar. Бих искала да благодаря също така на нашия домакин Перото и Националния дворец на културата. I would also like to thank our hosts from the Perotto Club and the National Palace of Culture. И нашия творчески партньор А-Тим, които създадоха новата ни визия, която се надявам да ни откара още 10 години. And our creative partner, A-Team, who created our new vision, which I hope will serve us well for the next 10 years. Бих искала да благодаря специално на Малина Едрева, която е председател на Комисията по образование, култура и наука към Столичен общински съвет. I'd like to make a special thanks to Malina Edreva, who is the chair of the Culture, Education and Science Committee of Sofia Town Hall. И на последно място, обаче с най-голям усет за славост в думите, бих искала да благодаря на кмета на град София, госпожа Роданка Фандукова,
която всъщност промени града на толкова различни нива, че интегрира културата и я накара да изглежда по-естествено, промени визуалната реалност на града всъщност. And last but not least, I'd like to thank the mayor of Sofia, Mrs. Jordanka Fandakova, who has changed the city so much in her 2 mandates and integrated culture on various levels and changed also the visual identity of Sofia. Толкова от мен. Сега бих искала да дам думата на госпожа Jordanka Fandakova. I would now like to give the floor to Mrs. Fandakova. Добър ден на всички! За мен е огромно удоволствие да присъствам на откриването на 10-годишният вече фестивал Столица литература. Hello everyone, it is a great pleasure for me to be here and to be present at the 10th anniversary of the Capital Literature Festival in Sofia. Признавам, че първият тласък за включването на столичната община в този фестивал дойде след среща с Елизабет Костова. I must say that the first impulse for us to support the festival came after a meeting with Elizabeth Kostova. Познавах я като писател и я харесвах много. I knew her as a writer and like her work very much. И след като чух и възможностите за разширение на вече организираното събитие тук в София, наистина се радвам много, че вече 4-та година това събитие е част от културния календар на столичната община. And after I heard the possibilities for the extension of the program in Sofia, I'm very glad that the event has been part of the cultural calendar of the capital in the last 4 years. Вярвам, че събитието е изключително важно за развитието на литературата в София, за стимулирането на българските писатели и разбира се за отварянето на София и на България към Европа и към Америка. I believe that it's a very important event for developing literature in Sofia, in support of Bulgarian writers in general, and also in opening up Bulgaria to Europe and the United States. Доста сериозни усилия направихме, за да бъдат отворени нови пространства за култура изобщо и за литература в частност в последните години. Намираме се на едно от тях. The municipality of Sofia has in recent years made great efforts to open up new spaces for culture and literature specifically, and we are now in one of them. И разбира се, създадахме и програми, които да подкрепят творците, да подкрепят събития, които да включват все повече читатели в тези събития. And we have also started new programs to support both events and writers working in the field of literature. Това е наша осъзната политика, защото аз вярвам, че чрез литературата, чрез културата можем да развиваме най-добре градовете си. It is a very conscious policy, as I believe that culture and literature develop our cities in a very good way. Затова искам да благодаря и аз лично на Елизабет Костова, на целият екип на фондацията. I'm very grateful personally to Elizabeth Kostova and also to the team of the Elizabeth Kostova Foundation. На всички, които подкрепят фестивала, на посолството на Съединените американски щати, на Фондация Америка за България, на Националния дворец на културата, на Софийският университет. Сигурно пропускам някого, но наистина съм благодарна от сърце на всички, които се включват и които подкрепят това събитие. And I'm very grateful also for everyone else who supports the festival, the US Embassy in Sofia, the National Palace of Culture, Sofia University, the America for Bulgaria Foundation. И разбира се, благодаря от сърце на Малина Едрева и на Комисията по култура в Общинския съвет, които работят много упорито за това, както и на моите колеги от Дирекция култура и Асоциация за развитие на София. And I'm also very grateful to Malina Endreva and the Culture Committee at the Sofia Town Hall and also to the Sofia Development Fund.
Благодаря много на всички вас. Господино, специално радвам се да ви видя тук, защото вие много помагате заобщо за развитието на литературата в София. Ние се гордеем със съвременната българска литература и се опитваме да я подкрепяме с всичко, с което можем. Thank you very much for all of you who are here for the discussion, especially to Georgi Gospodinov, who does a lot for the development of literature in Sofia. We're proud of literature that is made in Sofia and try to do our best to develop it further. Любими мигове в София и разбира се в Созопол и много нови идеи, които да реализирате в следващите месеци. I wish you an unforgettable experience in Sofia and here during your work and also in your work in the future. Сега бих искала да дам думата на Калина Гарелова. Калина е лингвист по образование, професионален редактор, преводач и критик. В момента, последните 5 години се занимава заедно с журналистката Евгения Атанасова, работи върху биография на българския визуален артист Кристо. I'd now like to give the floor to Kalina Garelova, who will moderate our first discussion. Kalina is a linguist by education and an editor and film critic by profession. And she's currently working with Evgenia Atanasova on a film about the Bulgarian-born US artist Christo. Благодаря на работа върху книга на Бук, за да е като редактор. Много се радвам, че сте тук. Виждам много колеги с републиката и това ми е наистина приятно. Ще бързам, за да имаме време да поговорим. Има много участници. Докато се подготвя за тази среща, мога да кажа, че всеки един от тях е забележителен писател. Всеки един от тях има опит и в художествената проза, и в художествената документалистика. Освен Марин, който в художествената поезия мисля. Но така. Hello everyone. I'm very grateful to see many colleagues and friends in the audience. I'd like to say a few words about the panelists today. Each of them has experience both in fiction and non-fiction, except for Marin Bodakov, who is also a poet. Искам да започна с това, докато на английски има много ясна опозиция между термините fiction и non-fiction. На български художествена проза и художествена документалистика са две смътно композитни понятия. I'd like to start by saying that while in English there is a strong, clearly defined opposition between fiction and non-fiction, in Bulgarian the two terms, художествена проза и художествена документалистика, the line is more blurred. За да е ясно общо взето за какво ще говорим от тук нататък, аз ще помоля Марин да ни очертае границите на това поле, в кои жанрове е възможно да има художествена документалистика. So I would like to ask Marin Bodakov to talk about the genres in non-fiction, and I hope that what he will say will help us along to define these terms more clearly throughout the discussion. Искам да спомена, че в едно Марин е преподавател в факултета по журналистика и в едно интервю в вестник сега, той дава за мен много ясно определение на жанра въобще. Той ги нарича модели на света, които споделяме с читателя и отбеляза, че когато читателя познава жанровите рецепти и доминиращите жанрови белези, той може да чете действително творчески. I'd like to say that Marin Bodakov teaches journalistic genres at Self University, and in an article in the Sega Daily, he says that genres are models of the world that we share with the reader, and if the reader is familiar with genre formulas and their dominant features, he or she would be able to read truly creatively, and specifically that they will be able to recognize and set apart the creative element whose role is solely to sharpen the truth. Майче прочетох по-дълъг цитат, отколкото вие казахте. Мари, сега ще ни обясни нещата. Здравейте от мен. Много трудна задача
аз по този начин, за да бъда абсолютно коректен, ще изявам времето на цялата дискусия. I must say that if I have to be fully correct on the topic, I will take the time of the whole discussion. Но нека да започне така. Благодаря на Калина, че ме представи като поет. Моите студенти ме ценят преди всичко като това. I'd like to start out by thanking Kalina for introducing me as a poet. My students at the journalism faculty actually value me most as a poet. Но още в първия учебен ден аз ви казвам, аз ви познавам добре. Всички вие сте писатели под прикритие, но това е факултет по журналистика. What I say to them the first day of class is, I know that this is the faculty of journalism, but I know also that you are all writers undercover. Изчакайте да минем през чистилището на информационните жанрове. Be patient for us to go through the cleansing experience of going through all the journalistic genres. Научете се да пишете информационни бележки, кореспонденции. Learn to be a reporter, to write for the press. И едва тогава, Калина, ние ще стигнем до най-хлъзгавия, най-смътния терен, по който всеки ваш преподавател ще ви каже нещо различно. И това е терена на художествената проза и на публицистиката. And then we will finally reach the very slippery terrain of non-fiction and creative non-fiction and also literary journalism. Всичко това, за което става дума, се потвърди по един бляскав начин, когато аз и Димитър Кенаров трябваше да избираме участниците в Созаполския семинар. This was confirmed in a very good way when Dimitar Kenarov and I had to choose the Bulgarian participants in the non-fiction edition of the Sozopol seminar this year. Между нас знаково нямаше нито едно съвпадение. Между нас нямаше? Знаково, симптоматично. От хората, които сте избрали. Нямаше нито едно съвпадение в двата списъка. And the short list that we each made, there was no overlapping at all between the two of us. И мисля, че това беше една от голямите печалби на нашата среща. And that was I think a source of strength actually. За какво говорим, когато говорим? Аз съм дълбоко вкопан в българската традиция, за това ще говоря за българската документална проза. За какво говорим? Най-често в класификациите, които правят моите далеч по-опитни колеги, говорим преди всичко за есето, чието бум в България през 30-те години. I can speak about the Bulgarian landscape of non-fiction and the most popular form in Bulgarian non-fiction is the essay, which boomed in the 1930s. Говорим за пътепис. We're talking about travelogues. Говорим за портрет. Also about profiles of literary figures or cultural figures. Много често вече започваме да говорим за фичър, а това, което днес наричаме фичър, е преживяло най-различни имена в историята на българската документалистика. We're now starting to use the English term feature, but what we today call feature has had many names in the history of Bulgarian non-fiction writing. Разбира се, говорим за памфлет, за фейлетон, едно широко разгърнато жанрово ветрило. We're also talking about pamphlets, about feuilletons, as they're known in the German tradition. So a number of genres, really. Което обаче постепенно започва да се свива. Which is narrowing down all the time. И днес с моите колеги все по-често говорим, че ние представяме на своите студенти червената книга на загиващите жанрове на документалистиката. So the scope of genres has actually been shrinking for a long time, and I and my colleagues and I are now talking about the red book of journalistic genres. И все пак нека не бъдем на финала така песимистичен.
Документалната проза загива на страниците на българските вестници и списания. Никога състоянието на българската преса не е било така трагично. But still, I don't want to be so pessimistic, and although there is less and less quality non-fiction in the Bulgarian press, and the quality in general of the Bulgarian press is really the poorest it has ever been. Но намира своя истински дом и това са книгите. Мястото на документалната проза днес са книгите. The home of Bulgarian non-fiction at the moment are books. Всичко това, което казах, обаче е само една от възможните гледни точки върху документалната проза. It's just one possible point of view on the state of non-fiction in Bulgaria. Имате ли нещо да добавите от вашия опит, някакво по-различно в англо-американската традиция? Would anyone like to add something based on their own experience related to their own tradition back home? За жанровете на художествената документалистика. In regards to the genres of non-fiction. So the division between non-fiction and fiction in America, I think, is still somewhat blurry and used to be much blurrier. Разделението между художествената проза и нехудожествената проза, или това, което наричаме също художествена документалистика в Съединените щати, също е доста неясно и мъгляво, но не чак толкова колкото беше в миналото. The term non-fiction in American usage, from what I've read, dates from the mid of the 19th century and was invented by librarians and taken up by booksellers. Доколкото знам, понятието нехудожествена проза или художествена документалистика в САЩ се появява някъде по средата на 19 век, измислено от библиотекарите и се поема така от литературните кръгове. But if we look back, much of the canon of American literature begins with writing that we would call now non-fiction, but at the time people didn't make the distinction. So we might think of the slave narratives, or Thoreau's Walden, or much of Whitman and Emerson, and even much of Moby Dick, which is a novel. Но ако се обърнем към миналото и погледнем американските традиции, американския канон, ще осъзнаем, че доста голяма част от него почива на писане, което днес бихме нарекли именно художествена документалистика. И тук можем да включим както историите, които разказват сюжети от робството, така и куп автори като Thoreau, Whitman, дори някои елементи от Moby Dick. The term creative nonfiction is an even more recent invention, far more recent, from the late 20th century. Когато говорим пък за нехудожествена проза или художествена документалистика, в случая думата на английски е различна, creative nonfiction, това е термин, който се използва вече от 20 век, доста по-късно. And it arose out of, I think, an anxiety among practitioners as they entered the American Academy. They needed a term that would make them feel their work could compete with fiction and poetry. В голяма степен той се поражда в резултат от притесненията и безсилието на хората, които се занимават с този конкретен вид писане и които, навлизайки в академичните кръгове, се опитват да го отличат от художествената проза и поезията. And I too am a lapsed poet, but in a way I think that the genre of nonfiction in some ways is similar to poetry in that there are as many species of it as there are species of mushroom. What do you mean lapsed poet? Meaning I used to write poetry and stopped. Аз също самия съм поет, макар и бивш до някъде, но в момента се занимавам с художествена проза и бих казал, че тя до някъде е близка до поезията. В такъв смисъл и при нея има толкова подвидове, колкото подвидове има всичко останало. Last thought. When forced to describe what I do, I like to draw an analogy to the work of the mid-20th century American artist Joseph Cornell.
И на последно място само искам да кажа, когато се опитвам да опиша работата си, прибягвам доста често до аналогия с работата на един автор от средата на 20 век, Джозеф Корнел. Cornell took boxes, made boxes, in which he arranged found materials. For instance, a clipping from an old newspaper, a banana, a dead parrot. Той е прибягвал до следния метод. Има кутийки, в които е подреждал някакви неща, намерени от него. Било то изрезки от вестници, банан, папагалче и така нататък. And the creativity comes from the choice of materials found and the arrangement, and even the choice of box. So some nonfiction, the box is narrative. Some nonfiction, the box is more like a fugue or a collage. Творчеството или художественото в документалистиката в този смисъл зависи от няколко неща. Първо от типа на това, което е открито на находката. Второ от начина и селекцията на находките, които ти решаваш да използваш в работата си. И не на последно място на типа кутийка, в която ще ги сложиш. Дали това ще бъде класически разказана история или тип колажирани истории или нещо друго. Нека да представя с закъснение Дон Ван Хон. Аз познавам неговите статии от Harper's, той дълго време е редактор в Harper's. Най-известната му книга, която е художествена документалистика, се казва Моби Дък и ще го помоля той да каже цялото заглавие. Sort of a belated introduction of Donovan Hon, whom we just heard from. I know him from his work as an editor at Harper's, but his most famous non-fiction book is of the title Moby Duck, or this is just the beginning of the title, and I would like to ask him to complete the title. The full title, which is meant to be a winking reference to 18th and 19th century travel narratives, is... Пълното заглавие, което е един вид намигване към пътеписите от 19 век, е следното. Moby Duck, the true story of 28,800 bath toys lost at sea, or, sorry, I got it wrong, and of the beachcombers, oceanographers, environmentalists, and fools, including the author, who went in search of them. Пълното заглавие е следното: Моби Дък, истинската история на 28 800 играчки за вана, изгубени в морето, и на търсещите по плажовете, морските биолози, еколозите и глупаците, включително и автора, които отидоха да ги търсят. Става въпрос за тези жълтите патета за вана. Моето впечатление е, че общо взето можем да говорим за хибриди. В повечето неща, които аз се сещам като примери за художествена документалистика, те са по някакъв начин на границата между литература, наука, журналистика, то тази и поезия. I think we can largely talk about hybrids here, because most examples that I can think of when we talk about non-fiction are actually on the border between literature and journalism and history and sometimes even poetry. And science. And science, excuse me. И затова потърсих някаква двойственост, как нещата се разделят и преплитат, и искам първо да питам Ладета Рандов, в която най-известна книга се казва Living the Pink Room, Living the Pink House, да напуснеш розовата къща. В едно нейно интервю. So I'm looking for the duality here, and I would like you to ask you to comment on it. Where do all of these things merge, and where do they diverge? And with this, I would like to turn to Ladette, whose most famous non-fiction book is called Leaving the Pink House. Okay, thank you. Just a second, I haven't finished my question. Исках да я питам, в едно свое интервю тя казва, че когато пише проза и документалистика, използва като че две различни части на мозъка си.
In an interview, you once said that for you, writing fiction, non-fiction is very different from writing fiction. I literally use a different part of my brain to write non-fiction. That's true. So I have a quote that might sort of be helpful with this. This is actually a nice definition of fiction by the writer Peter Turchi in his book Mapping of the Imagination, or Maps of the Imagination. Така си е, наистина мисля по този начин, използвайки различните части на мозъка си, и в тази връзка искам да ви кажа един цитат, който според мен приятно дефинира прозата, а той е на Питър Търчи, и книгата му се казва Imagination? Maps of the Imagination. Карти на въображението. He says, fiction's geometry is what allows us to build ladders from the world we live in to the worlds of our imagination. Той гласи следното. Геометрията на прозата ни позволява да строим стълба между въображението и света, в който живеем. And in that quote, I hear that word ladders, and I think it's an interesting word. It's a word that surprises me in talking about the work that we are doing as writers. Смятам, че е интересна употребата на думата стълби тук. За мен това е много интересен избор на дума и тя е изненадваща в контекста на това, което правим ние като автори. In that quote, I hear for the fiction writer that the ladders are being built within their own consciousness. They are in the world they live in, and they are building a ladder to a world they imagine. It's a private thing. Когато говорим за писане на художествена проза, аз разбирам този цитат последния начин. Авторите живеят в свой собствен свят и те изграждат сами тази стълба, т.е. това е едно лично преживяване за тях. So I think if we were to use that same definition, that frame for non-fiction, it would read maybe in this way, that non-fiction's geometry is what allows us to build ladders from the world in which we live to the world that we, an empathic act of imagination to imagine the other. In other words, something we are already thinking about as outside of us. Ако си позволим да перефразираме този цитат и да го приложим към художествената документалистика, смятам, че той би звучал долу-горе последния начин. Геометрията на художествената документалистика ни позволява да строим стълби от света, в който живеем, към емпатията в нашето въображение, която ни позволява да се свържем с хората, които са описани в съответната творба. Тоест, тук вече се внася елемент на външното, на това, което е извън автора. Мисля да оставя до тук нещата. В една статия за негов приятел, Доналд Хон казва, че учен му е казал, че има два вида морски биолози. Едните, които отиват да работят в морето, и други, които се остават в лабораторията. Така че нещо подобно се отнася и за писателите. Donovan Hon once said in an article referring to a friend of his that there are two kinds of oceanographers, those who go to sea and those who go to the lab. And he thinks the same tends to be true of writers. Аз малко по-късно ще го помоля да се върна към тази мисъл, но искам да дам пример с Филип Греъм до мене, който е образец точно за това. I will like to go back to that later on, Donovan, but I will now turn to Philip Graham, who is next to me and who I think is a fine example of just that. Две от неговите книги се казват Паралелни светове и сега нещо като допълнение или втора част Преплетени светове. He has a book called Parallel Worlds and now there is a sequel called Braided Worlds. От заглавието на първата книга е антрополог и писател в Африка. The subtitle of the first one is An anthropologist and a writer encounter Africa. Всъщност той и неговата съпруга, която е антрополог, живеят в Кот д'Ивуар.
It refers to the time that he spent with his wife in Côte d'Ivoire. И резултатът от този престой е една наистина преплетена книга, в която една глава пише той като писател, една глава съпругата му като антрополог. The result is indeed a braided narrative because in the book one chapter is written by Philip himself and then the next chapter would be written by his wife. За мен това е много добър пример за тази хибридност между науката и литературата, въпреки че това, което той пише всъщност не е точно литература, е нещо като мемуари. I think this is a fine example of a hybrid between science and literature, although what you do, Philip, I think is not so much literature as I think it's rather a memoir. Бих искала да ви разкажа това, което прочетох, защото е много интересно, нека той сам да каже. I'd love to tell you more about what I read. I found it very interesting. But let's hear from Philip first. How does this work? In terms of hybrid, and thank you very much, I would say that another kind of hybrid was that I write travel books with my wife or by myself. I wrote a series of essays about living with my family in Portugal that are a hybrid of both travel writing and personal essaying and concentrated on family. Като говорим за хибриди, аз имам и друг пример, който мога да дам, свързан пак със самия мен. Аз имам една книга, която обединява пътеписи от времето, когато със семейството си живеехме в Португалия, и есета, които са свързани с моя личен живот и с живота на моето семейство. The first book, Parallel Worlds, was about our living in two small villages in West Africa and the lives of the people that we lived among. But it was always, in another way, it was about our marriage. We had just been married 2 years, and we were there in a very different experience. And so it was about how we managed to work together as a team. In Braided Worlds, we brought our son with us many years later. And so that book was, again, about the Bank people, but also about our son and our being parents. Първата книга, която написахме, наистина се развиваше в две малки села, които обитавахме в Западна Африка. Тя разказваше за нашия живот там, но същевременно разказваше и за нашия собствен брак. Ние бяхме женени към този момент само 2 години и ни беше все още ново и интересно всичко. Освен това, да се преместим в Западна Африка беше наистина интересно и много различно преживяване. Така че до голяма степен в книгата бяха застъпени преживяванията, приключенията ни и как се справяхме с тях екипно. От друга страна, във втората книга, Преплетени светове, също става дума за местните хора и за живота ни там, където живеехме, но същевременно е много силно застъпена темата за нашия син и за това какво преживявахме ние като родители. And the book I wrote about Portugal, The Moon Come to Earth, is essentially a book about the culture of Portugal and living abroad, but also essentially a book about my daughter and her entry into adolescence there and her struggles with that in the context of living in another culture. В книгата, която написахме докато живеехме в Португалия или за живота си в Португалия, също така от една страна става въпрос за културните различия и за нашия сблъсък с тях, за това какво да живееш в чужбина, когато не си местен. От друга страна, много силно беше застъпена темата за нашата дъщеря, чието съзряване протече в Португалия и за това какво означава ти да си тинейджър на такива години в чужда страна. So it's complicated, and I think my writing of memoir is a direct argument against Leo Tolstoy and his saying that all families are happy in the same way and all unhappy families are unhappy in their own way. Изобщо сложна е ситуацията. Колкото до мемуарите, начинът, по който аз ги пиша, е опит да опровергая Толстой и неговия прословут цитат, че всички семейства са нещастни по-славно и щастливи по един и същи начин. I believe that all happy families are unhappy in some way. Аз смятам, че всички щастливи семейства също така са и нещастни по някакъв начин. I believe that even the worst families are capable of moments of peace and joy. И в същото време дори и най-несполучливите, нефункциониращи семейства имат своите моменти на радост и щастие. There are constant negotiations between happiness and unhappiness. Между щастието и нещастието непрекъснато тече борба и един вид преговори. And I would say that a portrait of a family would more closely resemble the wild cloud patterns of the surface of Jupiter. Could you come again?
A portrait of any family more closely resembles the wild cloud patterns on the surface of Jupiter. Бих казал, че портрета на едно семейство винаги прилича на облаците и на мотивите на атмосферата около Юпитер. So here's the challenge. What do? Everyone is given a life, everyone has a family, everyone has come from a family. And what I suggest is that you have to think that your family has given you a sweater. Така че какво да се прави в една такава ситуация? Всеки си има живот, всеки си има семейство. Как да постъпим? Аз предлагам да мислим в тази ситуация като за един пуловер, който семейството ви е дало. It's a terrible sweater. Този пуловер е изключително грозен. The colors are horrible. Ужасни цветове. It looks like a nightmare of a rainbow. Като дъга много объркана, в кошмар. There are 3 arms, not 2. Вместо 2 ръкава има 3. All of them are either too long or too short. И всички те са или твърде къси, или твърде дълги, никой не е с правилната дължина. And the hole for your head is in the back by your spine. А пък дупката, в която би трябвало да си промушиш главата, всъщност е доста изместена към гърба. So what do you do with this sweater? Какво се прави с такъв пуловер? You could hide it in a drawer. Можеш да го захвърлиш в гардероба. You could put it in a box and donate it to charity. Можеш да го сложиш в кашон, който да изпратиш на някой дом за благотворителност. You could go in the backyard, set it on fire. Можеш да отидеш в задния двор и да го запалиш и да го изгориш. And try to read the smoke trails as it goes away. И да се опиташ да разчетеш димните сигнали. But I have another suggestion. Но аз имам друго предложение. Take apart the sweater. Да разклобим пуловер на съставните му части. Thread by thread. Даже на тунишка. And make it into something else. И да направим от него много дрех. Make it into a hat with nice warm flaps for your ears. Примерно шапка с капачета за ушите. Или пък ръкавици. Make it into a scarf. Или пък да изплетем шал. But whatever you make it into, you always have to remember that it's still made of that terrible, terrible sweater. Каквото и да решим да направим обаче, в крайна сметка не бива да забравяме, че то е дошло от този грозен пуловер. That terrible sweater is never going to go away. It will always be there. There is no escape. Този грозен пуловер никога няма наистина да си отиде, той няма да изчезне, няма бягство от него, няма спасение. So what you need to do is make that sweater into something that you can use. Така че единствената опция, с която вие разполагате, е да го превърнете в нещо, което за вас е използваемо и полезно. Между другото, техните книги, ако искате да си записате, накрая мисля да направим нещо като всеки да каже своите 3 най-любими книги от художествена документалистика. Направим като reading list. You can take notes of the titles being discussed, and at the end we can everyone can contribute their 3 best loved non-fiction books. Искам да се върна към цитата на Дон Махон за писателя, който отива в морето и писателя, който се оставя в лабораторията. I'd like to return to the quote by Donovan Hahn about writers who go at sea and those who stay in the land. Ако има едно нещо, което отличава художествената документалистика, това е, че тя по някакъв начин трябва категорично да заяви отговорност за достоверността на това, което пише вътре. If there is one most important feature of non-fiction, it is its responsibility for the accuracy of what is being portrayed. По някакъв начин трябва да се, не тук се спечели доверието на читателя, но по някакъв начин той да се убеди в тази достоверност. The reader must be convinced that they are reading something which is accurate. Има различни начини за това. Единият от тях е да отидеш в морето. There are different approaches to this. One of them is to go to the sea. Искам да опитам за някакви коментари за това. Смята ли, че е по-добър писател, когато е в морето? What would you say, are you a better writer when you go to the sea? Well, I love the sea. Обичам морето. So I don't know, but by the sea in that quote, what the oceanographer means out into the world, right? I'm going to probably get it wrong, so somebody can fact check me. But there's a story that the Russian short story writer Isaac Babel tells
Да, все пак тук морето е метафора за света, нали, не само просто морето. Бих искал да спомена един разказ от руския писател Исаак Бабел. When he went to Moscow as a young aspiring writer, he met with Gorky. Когато отива като млад начинаещ писател в Москва, се среща с Горки. Who read Babel's early efforts and said, "You're pretty good at making stuff up, but you don't know very much." И той чете първите му работи и му казва, доста си добър като писател, но просто не знаеш достатъчно. So you must go out and walk barefoot over nails. Така че това, което ти препоръчвам е да си събудиш бос и да ходиш върху пирони. And they will be of the larger sort, and they will make you bleed. При това да вземеш най-големите пирони, които да истински да скърват краката ти. So Babel, if this story is to be believed, took this advice and signed up with the Red Cavalry. И това, което прави Бабел, ако може да вярваме на тази история, че се записва в червената кавалерия. I'm not sure that every writer has to walk barefoot over nails, but apparently I do. Не съм сигурен, че всеки писател трябва да ходи върху гвозди, но за мен това е вярно. За мен самия това е вярно. Общо взето, иска да кажа, разговора ни горе-долу как върви. Очертахме в началото жанровете, след това говорихме за границите и за хибридността, за позицията на автора. Сега ми се искам малко повече да поговорим конкретно за творческата част и за похватите. We have so far talked about the definition of genres. We have also talked about the borders between literature and science and other areas. And I'd now like us to talk a little about methods. Исках да питам Николай. Извинете, за творчески елемент ли? Да, творчески елемент. So I'd like to talk us now about the creative element in creative non-fiction. Sorry. Исках да питам Николай Грозни. Той има две книги, които за мен са забележителни. Едната се казва Крака на Костенурка, другата Вундеркинда. I'd like to ask Nikolai Grozny, who has two remarkable books, one called Turtle Feet and the other one Wunderkind. Въпросите са ми два. Единият пак във връзка с това дали трябва да отидеш, дали трябва да имаш някакви екстремни преживявания, в крайна сметка, за да имаш това да пишеш, да събираш материал. И след това ще го помоля да прочете един отказ от увода към Вундеркинд, който да поговори. I have two things to ask him. One is to ask him whether he believes that he must go through extreme experiences to become a true writer. And I will then ask him to write a quote from the prologue of Wunderkind. Well, I do write primarily from experience. So even when I fictionalize it, I need to feel grounded within a framework of experience. Аз самия пиша от преживяване, от личен опит и дори когато го превръщам в художествена книга, имам нужда от това да бъде заземен в този личен опит. Like my memoir, Turtle Feet, which covers my years in India as a Buddhist monk, obviously I couldn't have written this if I hadn't done the whole thing. По отношение на мемуарната ми книга, която се казва Крака на Костенурка и разказва за опита ми като буддистки монах в Индия, очевидно аз не бих могъл да напиша такава книга без това, което съм преживял. And in Wunderkind, also, the whole book is based on experience. And while I was writing it, I had my piano opened next to me, and at that point I hadn't played piano in, for almost 15 or 20 years. Wunderkind, който е роман, също е базиран на
личен опит и докато пишех, пианото ми беше отворено вкъщи. Самия аз не бях свирил на пиано, може би 15-20 години. So first I had to get into shape, so I played first for many hours and didn't write much and just took notes. And then when I started playing better and better and got into shape, I started switching from the piano to the computer. Това, което направих, е, че първо започнах да свиря, за да вляза във форма и така, докато задобрявах, си водех записки и след това постепенно започнах да правя прехода към писането. So in a sense, all the musical passages in Wunderkind are based, on my experience and on my work as a musician and a piano player. And I couldn't have written this account unless I played the whole time throughout the book. Така че всички музикални пасажи от книгата са базирани на личен опит и конкретно на музикална изпълнителска практика и не бих могъл да ги напиша без да свиря, докато пиша. And to me it's very difficult to imagine how someone who is not a musician and cannot play an instrument or does not play well enough to know the intricacies of an instrument, how someone can write about the experience of playing and particular pieces, just through research, just opening Wikipedia or asking other people, interviewing musicians, or just imagining it. To me, that is a very far-fetched idea. Много ми е трудно да се представя някой, който не свири инструмент, да може да опише истинското преживяване и това, което се случва по време на изпълнението, само като прочита информация в Википедия или интервюира музиканти. And perhaps it is possible, and so I'm not saying that people shouldn't try to imagine what it's like to play an instrument or to play sports or whatever. Може би е възможно. Не бих искал да кажа, че човека трябва да се опитва да прави това. But for me at least, I only get inspired to write something if the experience, if a particular experience has changed me in a particular way. Ето идва само конкретен практически опит ме променя самия мен. And here I just remembered while we were talking again about the boundaries between fiction and non-fiction, which we spent 5 days in Suzopol doing before that. Anyway, so I thought of something. For instance, in my last short story collection, there is this short story called Moon, which is basically a dream that I had. Докато говорихме за границите между документалната проза и художествената проза, нещо, което правихме в продължение на 5 дни в Созопол, така спомних за един мой разказ, който се казва Луна, в последния ми сборник с разкази. And it just occurred to me that there is no way to classify this as either fiction or non-fiction because it's a dream. And when I woke up, I faithfully, in a very journalistic fashion, wrote down absolutely every detail of what the dream was. И в разказа става въпрос за сън и трябва да кажа, че в този разказ наистина няма граница между измисленото и документалното, защото това беше един сън, който от една страна е сън, от друга страна, след като се събудих, аз го описах по възможно най-точния журналистически начин, като със всяка подробност. And it was a very complete dream in itself. I dreamt that I was on the moon, and I was an anteater, and there was. And you were what? An anteater, someone, an animal that eats ants. So, and I was together alone, actually, on the moon with another anteater, who was a rickshaw driver from India that I remembered, who gave me his business card. Самия беше много завършен, бях на Луната, бях самия аз мървоят и бях с един друг мървоят, който всъщност беше реалният ми шофьор на рикша от Индия. And so we would walk around the craters and you would look for ants.
Обикаляхме кратерите и търсихме мравки. The only problem was that there were no ants on the moon. И проблемът беше, че нямаше мравки на Луната. And so the big existential question to us was how can we be, you know, or designate ourselves as anteaters if we don't in fact eat ants? И големият екзистенциален въпрос беше какви мъргояди можем да бъдем, ако всъщност не можем да намерим мравки, които да ядем. So anyway, I wrote this whole dream with the dialogue, with all the names that popped up in the dream, and then I put it in a short story collection, which is supposed to be fiction, because obviously you won't be able to get very far if you claim that this was reality, right? И това, което направих е, че взех този сън и го превърнах в художествен разказ, защото очевидно не можеш да претендираш, че подобно нещо може да бъде реалност, може да бъде документална проза. But it was reality to me. I was an anteater, and I had that incredible existential problem, which I in fact have even in my human existence with human things. So the question then becomes, what is reality, right? No. Това не беше реалност за самия мен, защото аз действително, докато сънувах самия, бях мъргояд и имах този екзистенциален въпрос, който имам и за други неща в будния си живот. Според мен цитата, който Владет Рандров малко по-рано ни разказа за стълбите, е нещо, което някакси е едно от нещата, които би могло да свърши работа тук. I believe that Ladet's quote about the ladder between this world and the other might be related to what you just said, Nikolai. Right. Of course. Може ли да прочетете този отказ от Вундеркинд за музиката? Could you please read the quote from the prologue of Wunderkind? Actually, but it's in Bulgarian, right? Искате ли да прочетете английската версия? It doesn't matter. I can read the Bulgarian. I can read the thing. Само да кажа, българската версия също вие сте писали, това не е превод. Да, аз съм писал. Да различиш двата рояла не е трудно. Звукът на Стейнуей е остър, студен, строг. Всеки акорд се случва в призрачно бяла аура, която придава на Моцарт и Лист изкривен безрадостно отвъдно звучание. Тонът на Ямаха от друга страна е топъл и мек и създава усещане за безпределно пространство, където всеки слънчев лъч се прецежда през телефени завеси. Акордите на Шопен добиват махагонов оттенък, воинстващия дух на Бетовен отдава на годино, а вихрушките на Дебюси във високия лист погасват в черни пари. And here is the quote in English. It's not difficult to tell the two brands apart. The sound of the Steinway is sharp, cold and austere. Each chord carries a bright white aura that gives Mozart, Liszt and Scriabin a removed, otherworldly presence. The tone of the Yamaha, on the other hand, is warm and damp, creating a vast space where all sunlight is filtered through a thick velvet curtain. Chopin's chords have a tint of mahogany. Beethoven's militant spirit is drowned in wine. Debussy's high register flores shine like black pearls. Wunderkind memoir ли е или fiction? Is Wunderkind a memoir or fiction? It's no, it works. Okay, so it is pretty much non-fiction, but there are a few things that I have changed. Общо взето става въпрос за нещо, да кажем, спомените му от музикалното училище Владимир Пипков в София. По-скоро става въпрос за документална проза, каза Николай. Има няколко неща, които съм сменил обаче, иначе е заявен като роман. And Kalina just noted that the book is about Nikolai's experience at the music high school in Sofia as a student. За мен е пример за тези неща. От една страна как се установява достоверността. Представете си, че ние не сме хора в България, които знаем къде е била сградата на училището, няма познати, които са учили там. По някакъв начин обаче това, начинът, по който той описва музика, е да довърши. Начинът, по който той описва музика, придобива
абсолютна авторитетност за мен, това, че прочитам отзад на книгата, че той е наистина, че той е бил музикант, че той е свирил и така нататък. Това е едната страна. For me, an important way is how do you measure the accuracy of a non-fiction book. An example for this is the blurb on the back of Nikolai's book, where it says that he actually played the piano. So, as a reader, I know that his experiences are lived through; they are real. От друга страна, да се описва музика е трудно. On the other hand, writing about music is a difficult thing to do. Аз съм писала за парфюми дълго време и това как да се опишеш как да опишеш миризма, за мен е истински сериозен въпрос и източник на много трудности и творчество. I have myself written about perfumes and writing about smells is actually a very difficult, serious and important question to me. Музиката е много по-комплексно нещо. And music is an even more complex subject. И по някакъв начин държавостта да описваш музика в топло и студено, да казваш, че един е реалът, по другия реалът такъв, изисква някаква биографична достоверност. So the courage to write about music, the courage to write about two brands of grand pianos, it requires veracity, it requires experience. Съгласни ли сте с мен? Do you agree, all of you? Аз не съм съгласна съвсем, но окей. Because I myself do not completely agree. Ще премина нататък. Искам да кажа, че Георги Господинов има едно страхотно изследване за поезията на Вапцаров. Moving on, I would like to say that Georgi Gospodinov has a great essay on Vaptsarov's poetry. То не е есе, то е докторат, който е направен на цедна книга. Excuse me, it's a research paper, it's a PhD, it's a doctoral thesis actually. В него попадат много интересни неща и нали, исках да ви разкажа за какво ли не за реклами, които български поети са писали, като например Петел Перена е добре. There are a lot of interesting finds in it, things that I found really fascinating. For example, commercials from the past, such as the one of the detergent whose slogan is Петел Перена е добре, translated as Rooster washes best. На Николай Марангозов и стиха на Елизавета Багряна: за красотата на света Бог жената дал, на красотата на жената подредял. The Rooster slogan was written by Nikolai Marangozov, and there's another one which is fascinating, written by Bulgarian poet Elisaveta Bagriana. It advertises powders and creams for women, and it goes approximately like this. To make the world beautiful, God gave the world the woman, and to make the woman beautiful, He gave her the ideal powders. Но това, за което всъщност искам да го питаме, едно негово наблюдение е, че през 30-те години в България всъщност се започват първите излъчвания на Народно радио. Започват да се излъчват първите радиореклами, пропагандни предавания. Прожектира се първия български звуков филм. But here goes my question. In the 30s, the Homeland Radio started airing its first broadcasts, and the first radio commercials were broadcast, the first propaganda shows were broadcast, etc. And in 1931, also the first the first sound film came about, the first talking movie in Bulgaria. И освен това през същата 1931 година в София светва първата неонова реклама. The same year, 1931 again, the first neon sign lit up Sofia. На националния празник на Франция се появява неонов надпис на Софийското бюро на Air France. This was on the Sofia office of Air France on the occasion of France's national holiday. И след това той цитира Хабермас, както трябва, нали, в докторат. Идеята общо взето е, че култура, която се разпространява чрез медиите, е интегративна култура.
And then, of course, because this is a PhD thesis, he quotes Habermas with the idea that culture disseminated through the media is literally integrative culture. И малко по-нататък той каза, че 40-те години литературата и масовата култура взаимно се интегрират. Further on, claiming that in the 40s, literature and mass culture integrate each other. Искам да помоля да коментира малко, намира ли някакъв паралел с сегашно време, за да... Аз имам предвид конкретно новите медии, да кажем, които са много повече визуални, дали някаква интеграция, дали следи по някакъв начин тази интеграция. So my question is, do you find any parallels between that period and today, basically, where we have many types of new media, mostly visual, and there is a sort of integration going on there as well. So do you keep track of this type of integration? Благодаря. Абсолютно ме изненадахте с този въпрос. Аз мислих, че съм тук като хибриден писател. Thank you very much. This was a very surprising question for me because I thought I was here to speak as a hybrid author of sorts. Да, ще отговоря накъсо. Да. But I will briefly respond to your question. Това, което е по темата на нашия разговор, изхождайки от опита ми по писането на тази книга за 30-те години за радиото и рекламата, с едно изречение ще го обобщя. I have one sentence which sums up what I have to say in regards to this work of mine that you've quoted based on my experience. Ако прочетете научна книга от 30-те години за основите на радиотехниката и прочетете стихотворение от 30-те години от български или европейски поет, от не знам, Пол Илюар или от Никола Вапцаров, ще видите две много интересни неща. If you take up a research paper or an academic book on the foundations of radio equipment, for example, dating back to the 30s, or if you read a poem from the 30s, either by a Bulgarian poet such as Vaptsarov or somebody else, an international writer, say Paul Eluard, you'll see very interesting things. В научната книга за радиовълните има дълго въведение, което е абсолютно в символистката поетика. Как и патетично, разбира се, и поетично. Как на крилата на радиовълните всички хора ще станат братя, ще се свържем с други планети и така нататък. So if you take the academic book or paper on radio waves, you will find there a prologue which is very much written in the veins of the symbolist tradition, and it will have a lot of poetry and a lot of pathos in it, saying how everybody will get on the wings of the radio waves to, you know, reach the distance or the... А в стихотворенията ще видите конкретни технически думи, лексика, детайли, като резистори, транзистори и всякакви такива джаджи. And in the poem you will find a lot of technical terms such as transistors, etc. И това преплитане, тази осмоза между двата езика и смяната на лексиката между двата езика е адски важна за литературата поне. And this osmosis of sorts, this merging between the two genres, the two traditions is very important, this exchange of language between the two. А сега за това, за което мислих, че съм поканен. Аз съм автор на два романа, които играят с две научни сфери. And now on to the topic that I was invited to speak on. I've written two novels playing with scientific notions. Единият е естествен роман, който работи с естествената история от 16, 17, 18 век. One is called a natural novel, and it plays with natural history from the 16th and 17th, 18th century. И за хода на нашия разговор, което беше интересно, това, че когато четях Линей и съм копирал цели текстове вътре в книгата от Линей, ако четете Линей с неговите научни текстове сега, 3 века по-късно, 4 века по-късно, ще видите, че това е чиста литература. Това е Андерсен.
I read a lot of Carl Linnaeus, and I've copied passages from his work, which dates back 3 or 4 centuries ago. But if you read those passages now, it sounds like pure literature. It sounds like Andersen's fairy tales, basically. Текстове като Somnus plantarum, съня на растенията, или загодяването на растенията. Годяването, сгодяването, жененето на растенията. There are texts titled The Dream of the Plants or The Engagement of Plants. Marriage of Plants, yeah. Когато написах физика на тъгата, вкарах големи части академичен нон-фикшн от квантовата физика. When I wrote the physics of sorrow, I used large parts of texts based on quantum physics. И преди седмица получих покана да стана почетен член на Съюза на Сдружението на физиците. And a week ago I was invited to join the Association of Physicists as a result. Което беше смешно, защото съм абсолютен аматьор в това. Which is ridiculous because I'm a complete amateur in physics. So I know nothing about it. Вътре има директно преписана глава от едно европейско споразумение за намаляване болките на животните при тяхното клане. And there is a whole chapter that I've quoted in the book from a European agreement on animal welfare during the animal slaughtering. Абсолютно буквално пренесена такъв, как да кажа, постановление. It's a legal text that I've copied directly. И част от читателите четат този текст като фикция. Той е толкова абсурден с това как да забиеш болта в главата на телето и къде точно в малкия мозък, за да не го боли болта от оръжие, че той звучи като абсолютно кавкиански текст. Some parts of this text that I've copied and quoted describes in detail, for example, where exactly you need to put the nail in the head of the calf so as to kill the calf without the calf feeling pain. And it sounds so surreal that many readers take this passage as fiction because it literally sounds in the vein of something that Kafka would write. И за финал ще кажа, искам да цитирам едно изречение от Маларме, което е любимо на Борхес. And to wrap up, I would like to quote a sentence by Mallarmé that Borges really likes. Рано или късно светът се превръща в книга. Всичко се превръща в литература. It goes like this: sooner or later, everything turns into literature. Така че това, което пишем в момента като non-fiction, след 1-2 века ще бъде чиста литература. So we are now writing as non-fiction. In a century or two will be literature, pure fiction. Което е оптимистично. Можете въпроси. Също искате ли да интересува ли това, което предложих всеки да каже своята любима книга от този тип художествена документалистика? И аз ще помоля преводачите да запишат. Искате ли? Книгата, която за мен някакси ме отвори въобще към този тип литература е Безсмъртната Хенриета Лакс на Ребека Скул. I would like to start with the book that really sparked my interest towards non-fiction. The book is called The Immortal Life of Henrietta Lacks. Ребека Скул. Особено много... Не, само ще изреда. На второ място поставим Императорът на всички болести, биография на рака на Сидхарт Мукърджи. Then I would like to mention The Emperor of All Maladies, a biography of cancer by Siddhartha Mukherjee. И на трето място Лоренс в Арабия от Скот Андерсън. And thirdly, Lawrence in Arabia by Scott Anderson. Е такава тухла. It's this thick. Която започва като виц. Един немски шпионин, един американски шпионин и един английски шпионин в един момент се оказват на едно и също място
в на арабския полуостров. It starts as a joke. A German spy, a British spy, and an American spy ended up at the same place on an island. Това е. And this is how it starts. Моят топ 3. This is my top 3. Yes. I would like to recommend a book by the philosopher and writer from Mali, Amadou Hampâté Bâ. And it's a book called The Fortunes of Wangren. And Westerners insist on calling it a novel, but Hampâté Bâ says that it's a biography. It's a biography of Wangren. And the reason why I think there's a dispute is because in this biography there are a number of African spiritualist events that African spiritualist events that Westerners are not willing to acknowledge as something that could happen but must be imagined. Аз искам да препоръчам една книга от Мали, която се нарича Fortunes of Wangren. Can you repeat the name of the author? Oh, sorry, Amadou Hampâté Bâ. I can show you later, yes. Но в западната традиция тя се възприема като роман, т.е. като художествена литература, но авторът твърди, че тя е биография. Причината да има спор е, че западняците просто не могат да възприемат пасажи, свързани с африкански духовни традиции и ритуали, които за тях няма как да бъдат действителни събития. Yes, Wangren is someone who, in the colonial times in Mali under the French, he found himself in the position of being able. He was trained to speak French, and so he found himself in this position where he knew how to speak African languages, and so he could lie to the French, and he knew how to speak French, so he could lie to the Malians, and by that he managed to accrue a giant fortune. And it's a wonderful book. Hampâté Bâ says that he knows Wangren, knew Wangren. He wrote everything down as it happened, and again, Westerners don't want to acknowledge it as being non-fiction, but fiction, because there are elements in it that Westerners refuse to see as non-fiction. Става дума за колониалните времена, когато Мали е под френска колония. Автора в случая е владел както африканските езици, така и френски, научил френски, така че е бил в състояние заради познаването на тези езици да лъже както местните, така и французите, и по този начин успял да натрупа голямо богатство. Отново искам да спомена, западният свят не възприема тази книга като художествена документалистика, защото просто в нея има елементи, които западните хора не могат да приемат за реалност. Аз бих споменал нещо, което също е минало за чиста литература, но за мен то е по-друго. И това са разказите на Борхес. Ако трябва да спомена всеобща история на безчестието или Алефът, но разказите на Борхес, в тях има, как да кажа, non-fiction отвъд fiction. I would also like to mention something that is traditionally considered pure fiction. Those would be the short stories of Borges. I think there is non-fiction beyond the fiction there. This is a hard question. We all love many books, but my just first response in terms of a book that I come back to and I love is Cyril Connolly's The Unquiet Grave. This was a book written after World War II, his sense of deep personal grief. Това е много труден въпрос. Аз имам много книги, които много харесвам и бих препоръчала. Например, вие сте се сещам за Сирил Конели и една книга, която се казва Не тих гроб. Тя е написана след Втората световна война. It's an aphoristic, strange meditation on life, and it's something that always moves me. Тя съдържа много странни, нетипични, сюрреални размишления за живота, които абсолютно винаги ме вълнуват и ме докосват, когато ги чета. Моята тройка, първата книга, която ще спомена, е Птица над пожарищата на Константин Константинов. Един хуманистичен разказ за бомбардировките над София. Книгата спира
точно на 9 септември 1944 година с Деветосептемврийския преврат и една от най-хубавите книги според мен в българската литература. Here's my top three. Well, first book that I would like to mention is a book whose title translates roughly as A Bird Over the Fires by Konstantin Konstantinov. It's a very human story about the bombardment of Sofia, and it stops in the 40s, and it stops on the 9th of September 1944. I think that is one of the best books that we have. И още две книги, едната от които е на Ролан Барт "Дневник на скръбта". Two more books that I would like to recommend. One is by Roland Barthes. Интимните записки, които той води тутъкси след смъртта на майка си. It's called The Journal of Grief, and it contains the very intimate meditations that he has written down after his mother died. И една, може би, от най-виртуозните книги на съвременната документалистика, Светлана Алексиевич "Войната на с лица на жена". And one of the probably best books, best examples of non-fiction that we have nowadays, Svetlana Alexievich, "The War Does Not Have a Face of a Woman". This is a hard question. Some of my favorite recent works of non-fiction were written by people in the room, so I'm going to avoid those. Действително труден въпрос. Някои от моите най-любими последни примери в областта на художествената документалистика реално са написани от хора в тази зала, така че по-скоро ще избегна да ги споменам. And instead, I think I'm going to just a few that have been helpful for me, because I do like to consult certain books as I'm doing my own work. Вместо това ще спомена няколко книги, които за мен самия са били изключително полезни. Аз обичам да чета чужда художествена документалистика, не художествена проза, докато работя. When I was an editor at Harper's, we used to tell writers to learn what they're writing about as madly as Ishmael in Moby Dick learns whales, and I think that's still good advice for non-fiction writers. A couple others. Oranges by John McPhee. Портокали от Джон Макфи. Baldwin, Notes of a Native Son. Baldwin's Notes of a Native Son. Бележките на Болдуин за родния син. Annie Dillard, For the Time Being. Annie Dillard, For the Time Annie Dillard за момента, към момента. And she has many books. A collected essays just came out, but I chose For the Time Being. Тя има много творби за себе си. Току-що излезе сборник с есета, но бих препоръчал именно тази, която споменах за сега. Се казва тя. The first book, not the most famous one, the first book by John Jeremiah Sullivan, which is called Blood Horses. Първата книга на Джон Джеремайя Саливан, която се казва Blood Horses. Blood Horses, кървави коне. Notes of a Sports Writer's Son is the subtitle. Lastly, I'll mention someone who should have had a book and didn't because he died early at the age of 39, the Harper's writer Matthew Power, whose essays are available, I think now for free on Harper's website. И на последно място искам да спомена един автор, който така и не написа книга в сферата на художествената документалистика, а трябваше. Той почина на 39 години, казва се Матю Пауър и неговите есета в момента са налични на веб страницата на Harper's. Мисля, че вече дори са с безплатен достъп. Obviously it's a very hard question, and just whatever comes up in my mind right now. Очевидно това е един много труден въпрос, така че просто първите неща, които ми идват на ум. I really loved Pausanias' memoirs of his travels through Greece. To me, that was one of the best. Pausanias? Pausania, I think. Pausani, спомени за пътуването му в Гърция. Yeah, they're fascinating. I really love them. Aleister Crowley's Confessions. It's a completely ridiculous book in a very funny way that I also love.
Николай на български, знаеш ли за автора? Не знам, Алистър Кроули. Да, Алистър Кроули. Confessions. Признание или... Признание, споделени признание, да, признание. And then modern work of non-fiction that I've really loved is Another Bullshit Night in Sex City by Nick Flynn. Which is a hard title to translate. Още една лъняна нощ къде? В Sex City, в Гадния град. It's a memoir by the American writer Nick Flynn of his years living in Boston and his homeless dad who ended up entering basically the soup kitchen where Nick Flynn handed out meals to homeless people, and he didn't know that was his dad. And it's an incredible memoir. Ник Флин се казва автора и... Ник Флин автора. В книгата се разказва за това, всъщност той раздава храна на бездомни хора, сред които е и баща му, без да знае. And also Joan Didion, I mean, any of her stuff, obviously, The Year of Magical Thinking or Slouching Toward Bethlehem or any of her books. И Joan Didion, всяка от книгите и с голяма препоръка. And just maybe one more, and that would be the Book of Disquiet by Fernando Pessoa. Книга на безпокойствието от Фернандо Pessoa. Pessoa, yes. Pessoa. Книга на безпокойството се обажда от публиката на мен. Уточнение. Много благодаря на всички. Благодаря ви. Бяхте страхотна публика, много се радвам, че бяхте тук, за да чуете. За мен самата беше страшно интересно да се запозная с тези писатели. Thank you everyone who was on the panel and also everyone in the audience. You were a very attentive audience. Исках да кажа нещо, но ще го пропусна. Ако искате да изчакате, следващия панел започва в 7 часа. You could stay on and listen to our other two-part panel, which starts in half an hour at 7. Точно за това няма повече да говоря, за да има време да се починете и да се подготвите. Всичко хубаво. Много благодаря на всички. Благодаря на организаторите специално за техния оптимизъм и изключителна организираност. Благодаря на преводачите. Thank you very much to the organizers and also to the translators.